постигнахме съгласие по приоритетите на правителството, също така постигнахме съгласие да се изготви в много кратки срокове програма от експертните екипи, която да бъде приета и на политическо ниво и която да залегне с много ясни конкретни срокове и ангажименти за това какво ще се случи от сега до края на годината като реформа и като необходими дейности. И силно вярвам, че ще успеем да направим правителство, което да продължи да работи за интересите на България, така както и първия кабинет. Това беше първата среща от преговорния процес, който започваме с мандатоносителя, продължаваме промяната в опит да съставим правителство. На тази среща отчетохме доброто, което постигнахме за 6 месеца, а то не е никак малко. Особено за ситуацията, в която работихме, на множество кризи, които връхлетяха България. Дадохме си ясна сметка и за слабостите, които проявихме. Една от тях беше, че не подготвихме още от самото начало ясна програма с задачи и срокове. Затова днес коригираме тази слабост и се разбрахме екипи от по трима души, представени от нас, да изготвят такава програма с политически приоритети, но и конкретна законодателна рамка за 6 месеца. Благодаря на колегите, че приеха и нашето предложение в такава програма да залегнат теми като здравеопазване, образование, социална политика и възстановяване на икономиката, както и ние абсолютно приемаме техните предложения по отношение на борба с корупцията, промени в съдебната система и КПКОНПИ. Отчетохме също като своя слабост и зрели хора, които можем да направим реална оценка, както на това, което направихме, така и на това, което не можахме. Отчетохме като слабост и грешки в комуникацията. Затова ще предложим нов начин на взимане на решения в коалиционния съвет с изграждането на секретариат. Предстои ни много интензивна работа в следващите няколко дни, но сме уверени, че общото, което ни събира, доброто, което до тук свършихме за България, може да продължи с една конкретна, ясна и амбициозна програма, както по средствата по плана за възстановяване и устойчивост и съпътстващите ги 22 закона, по подготовка на бюджет за 23-та, които са средносрочни и краткосрочни задачи, така и по дългосрочните ни намерения за сериозни реформи в различните сектори и за промяна на стария модел на управление на държавата. Оставаме отворени за следващите разговори и започваме да работим по изготвяне на програмата. Понеже са много важни 121-те депутати, вие казахте, че изпратите покани на всички вече, изпратени ли са? И специално господин Петков със Света Галунова говорили сте от Възраждане и очаквате подкрепа от нея. Може би да отговаря на въпроса, все още не са. Днес имаме срещи с по големина на групите БСП на България, след това групата на ДБ. Утре имаме среща с колегите, които напуснаха групата на Има такъв народ, след което, ако всички колеги са съгласни, ще пристъпим към този план. Окончателно ли е затворена вратата за Има такъв народ като парламентарна група, като партия? Като господин Слави Трифонов и Тошки Орданов, да. Да. Тук въпросът е дали депутатите ще вземат решенията самостоятелно на базата на това, което те вярват, или някой ще им нарежда от диванче. Очаквате ли ако депутатите в групата Има такъв народ са в състояние да вземат самостоятелно решение, без те да са обвързани с решения, продиктувани отвън, са добре дошли на разговори. Има ли индикации, че още някой от Има такъв народ може да напусне групата? По-скоро трябва да питате Има такъв народ. И вие водите преговори с тях, предполагам някак. Призоваваме дипломатите на двете страни да направят всичко възможно, да не се стига до закриване на посолството и скъсване на дипломатическите отношения между България и Руската федерация, както и да се нормализира диалога и да се възстанови диалога между двете страни, така че да е в интерес на българския национален интерес. Това заявихме ние.
Благодаря, колеги. Може би и аз да кажа. Дипломатите трябва да се влязат в ролята на дипломати и, както и госпожа Нинова каза, да работят нашите дипломати за български интерес. Разбира се, дипломатите на Руската федерация ще работят за интереса на Руската федерация. Нормализирането на отношенията минава през нормализирането на диалога и от двете страни.